към 103-я псалм. Благославяй душо моя Господа и всичко, което е вътре в мен, нека хвали святото му име. Благославяй душо моя Господа и не забравяй нито едно от всичките му благодеяния. Той, който прощава всичките ти беззакония, изцелява всичките ти болести, който изкупва отрова живота ти, венчава те с милосърдие и благи милости, който насища с блага душата ти, така че младостта ти се подновява като на орел. Господ извършва правда и правосъдие за всички обнетявани. Направи Моисей да познае пътищата му и израелтяните делата му. Жалостив и милостив е Господ, дълго търпелив и много милостив. Няма да изобличава винаги, нито ще държи гняв до века. Не е постъпил с нас според греховете ни, нито ни е въздал според беззаконието ни. Защото колкото е високо небето от земята, толкова голяма е милостта му към онези, които се боят от него. Колкото отстои изток от запад, толкова е отдалечил от нас престъпленията ни. Както баща жали децата си, така и Господ жали онези, които се боят от него. Защото той познава нашето естество. Помни, че ние сме пръст. Дните на човека са като трева, като полски цвят, така цъфти. Защото като преминава вятърът над него и ето вече го няма. И мястото му не го познава вече. А милостта на Господа е от века и до века върху онези, които се боят от него. И правдата му върху внуците на онези, които пазят завета му и помнят заповедите му, за да ги изпълняват. Господ е поставил престола си на небето и неговото царство владее над всичко. Благославяйте Господа ви, ангели негови, мощни с сила, които изпълнявате Словото му. Като слушате гласа на Словото му, благославяйте Господа всички негови воинства, негови служители, които изпълнявате волята му. Благославяйте Господа всички негови дела на всяко място на владението му. Благославяй душо моя Господи. Ще чуем отказ и от 40-та глава на книгата на пророк Исаия от 28-я до 31-я стих. Не знаеш ли, не си ли чул, че вечният Бог Йехова, създателят на земните краища, не отслабва и не се уморява? Неговия разум е неизследим. Той дава сила на отслабналите и умножава мощта на немощните. Даже младите ще отслабнат и ще се уморят, и отбраните момци съвсем ще паднат. А онези, които чакат Господа, ще подновяват силата си, ще се издигат с крила като орли, ще тичат и няма да се уморят, ще ходят и няма да отслабнат. Амин. Ще чуем и размишлението от ежедневното молитва на ръководство Духовна манна за днешния ден, събота 2 януари. Когато бях млад и тръгвах на дълъг път с колелото си, този стих се превръщаше в реалност за мен. Спомням си как някои хълмове в далечината изглеждаха толкова високи, че ми се струваха невъзможни за изкачване. Наближаващото препятствие будеше у мен страх и мисли да се върна обратно. Но винаги ги преодолявах и продължавах и винаги се изненада откривах, че при изкачването тези мисли се изпаряват. Трудността ставаше все по-преодолима и стигах до върха. Изискваха се повече усилия, но въртях педалите и постигнатата цел ми вдъхваше чувството на сигурност и удовлетвореност. Колко пъти всеки от нас се изправя пред висок хълм в живота си? Със силна вяра в Бога и решителност можем да преодоляваме трудностите, които искат да ни откажат. Всяка победа ни прави по-силни, а каляването на вярата ни може да помогне и на други да постигнат същото. Господи, давай ни мир и сила, за да не отстъпваме от своите отговорности и да приемем всяка възможност, която е пред нас. Амин. А мисълта за деня е, Бог може да ни помогне с готовност да постигнем целите си. Нека да се помолим. Господи, Отче наш, Създател на всичко, ние те славим за дъра на живота, за Твоята водеща десница, която държиш над нас, за белега на любовта, който ни даваш. Ние ти благодарим за всичко, което приемаме чрез Твоята милост в отношенията ни с нашите ближни. Ние ти благодарим за всяка добра надежда, за всяка радост, с която ни ощастливяваш. Ние също ти благодарим и за всяко изпитание, чрез което ни учиш да възлагаме доверието си само на Теб. Най-прекрасно от всичко, Боже, е, че ти ни откриваш да познаем Твоя Син и в Него ни подарява спасение. Затова приеми нашата дълбока благодарност.
Приеми нашата благодарност за присъствието на Твоя Святи Дух. Отче Небесен, ние Те молим за мъдрост, разумно да употребяваме Твоите дарове. Дай ни благодарност, която няма да замлъкне до края на дните ни чрез Исус Христос, нашия Господ. Амин. Скъпи брати и сестри, желая ви приятен ден. И не забравяйте, че в утрешния ден всички ние ще имаме възможност да участваме в богослужението за подновяване на завета с Бога.